Fiction musk pe smotigo. Absolut. Ivane, dai, Ivane. Давай, давай, давай. Action. Perfecto. Черно. Черно тъч. Леко как физическо няше съм толкова слаб. Какво да съм? Ай, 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 ай
попет към помене топта. Да те вържат! Добре! Мина. Получим с авантаж. Дигнем за оценката. Браво! Айде, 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 ай
А, не, не съм. Не се хвърля. Ришко, останат си го при тебе. Ясно. Ваше центра. Другата. Оставаш него тук. Но, где? Аре, затворихме ги! Не мога, така ми харесва да дойдат. Супер. Но! Не, какво избираш? Този си, този си. Имаш и Ришко. Пак можеш. Не можеш там. Вътре. Право, върди. Има. Дома, взима. Не, няма нищо да взима. Центъра. Стига. Сака стига си философ, бе. Добре, супер.
Така, рискуй търцето нагоре вече. Кой това е? Рискуваш да си спечелиш. Браво. Мине тестовете, мине тестовете, пече. Да, пак може. Браво, гаче. Браво. Да. Не, но, не, но. Едно, едно хикс. Ей, това е, браво. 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 Повнимайте само, гърба пейче. Добре, добре, добре. Хайде, лаво, дай ми че е каста. Лаво, тук, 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 Браво, браво. Браво, че. Браво, Милика. Браво, Милика. Открити му са. Браво, супер. Браво, гоп, браво, гоп, супер. Иди, иди в тяло. Хот, хот. Тумба. Хоп, имаш до мен. Иди, иди, супер. Имаш до мен, имаш до теб. Чисто. Полеса, полеса. Браво. Добре, хоп. Хоп, хоп. Тур за пейч. Браво, дома. Браво, остана сам. Центъра някой там, е. Ето го и весел до тебе. Зика има, Браво, весел, сняваш, браво. Хайде гледаме хората. Център е един. Стъпи, стъпи! Вътре е душа. Стой му! Няма нищо, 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 айде! Не, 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 не
Едно, две, три. Дай на мен. Хайде. Супер, нищо. Румба так му, дам го затварям. Център, център. Е там. Тебе. Браво, е. О, френч, френч. Браво, а, бити, трябва се върне да завършите. Не, не му зикам дома. Да, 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 да
добре. Сега по-хубаво завършвайте, да не го... така за мапа. Саше, дай ми я това. Ти тръпите го минава и не ме дам. Ами не бъдам аз. И те се тръпа. Не, аз се отказах, дай се помага, а после гейм, че... Ако стане гол на сега. Прави ли играта и... Докторе, ако стане гол на сега. Да, да. Дай ти бъде на вратата. Майна е така, маха и вика, ооо, той бръка на бити. Това вътре ли са? Аут! Черно! Бяло! Едно! Две! Не точно удар. Покривай ме, Само много Браво! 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 Браво
не. Ума куда там, дядя? Гърба, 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 дай! Браво, браво, гоше! Да, сто! Още минута! Има човек при вратата! Не, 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 Черно. Добре, търси. Но. Не. Три. Стари назад, назад. Дава се преведе. Центъра остана, че. Купи остави тя. Аз ден ми дясно човека, без най. Едно. Две. Добре. Ти. Не че отзад се отстрима. Как отзад стая? Чакай, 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 чакай. Остана. Аре, учетър, ти сриви, всеки ще бъде, аре! Чакай, ме, Рикар, чакай да дойде. Кумпа, гледай го, тръгва! Аз смъркам, смъркам, едно! Не, вече не. Пейша, вземе някак виж! Но! Две! Трябва, вратар! Оп! Не всеки предстил! Някой дясно да остане, някой дясно! Браво, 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 браво! Добре, ти се ориентирайте. Пъча, Америка! Опа! Мачо, да не го гониш. Америка! Сам! Не, добре, това са. Пръст, но! Пръст, но!
Браво!
Топи, не бъркай, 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 Е, виж малки, той ще каже, че е така. Кой? Това за месо, че месо правилното го знае перфектно. Да, бе. Супер подготвен. Той го знае за перфект. Той го знае за перфект. Всичко е точно към него. При него, които са някакви ситуации криви, той никога няма да сбърка. Не, абсолютно. Особено на голям футбол. Значи съм на мач. Да, да, целваше. Едно! Дай, грай, ще изкараме. Ей, това е, ни бързаме, ни бързаме, търсим в центъра сега. Нямаме човек в центъра. Гол! Аз стига, ама! Во, воле, обърна ми клеса, това ли? Мой си няме. Аз ти играл с топката, Марит. Това ти играл,
Искат ваше огнезапно, мога да им кайте да се изпутка. Слушай, малко бъде се, вижте, мога не те имам. За полуто на ситуация дават картони. Това, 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 това! Това се вика мъч, няма вълде. Да, да. Ако ни беше афера. Дърпай тя горе, тя да се срещат тук. Не е нужда да го запитиваш. Не, там. Пак още. Не, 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 дата. Мачо! Мачо! Отирваме. Мачо, на входа. Браво, ти не е. Хапи! Есо! И навече си за гръбовете отзад. Петра, гляско, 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 слушай. Значи ти си та. Как се имаш? Значи ли можеш? Ти почи в дясно, ти почи в дясно. Вътре, човек. Пъсвам в тона.
Още един. Без остро центриране с едно. Нога! И два. Катар! Три минути. Добре, добре. Добре, натискаме, натискаме! Средата! Пускам до средата, къде? Търсете вътре сега! Добре, Георги! Едно, две, идва Гетца. Оп, снимай, снимай! Черно тъч. Опа, опа! Опа! Аз, аз, аз! Браво, браво, браво! Браво, браво, браво! Деликат, деликат! Чисто, чисто! Оп, оп, оп! Пейче, пейче за тебе! Бига! Вързе малко, бе! Добре, добре, ари! Кой гоме? Аре, при хората! Играйте за гол! Дългата фейна! Братар! Бързо, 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 бързо! Бързо! Весо е остро! Ай, стига има! Айде, чакай! Гони, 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 гони! Ти чуя, налейте от средата, бе! Още ако искаш! Браво! Браво! Чиста игра, че! Чиста игра, че! Куча! Сидяско, зато! Чакай, докъм бързо. Чакай, докъм бързо. Да ги отворим. Красотя! 30 метра. Оп! Сега е мама. Зад памата! Зад памата!